Защо да харчиш излишни пари, за да купуваш по-отделно тенджера, тиган, лок, решетка за пара капак, тава за печене, цетка, плато за сервиране и поставка за горещи съдове, когато може да имаш всичко наведнъж с уникалния Делиманов Family Duo? Делиманов Family Duo е комплект от три части. Първо – лок тиган, второ – огнеопорен стъклен капак, трето – силиконова решетка за готвене на пара. Ползвай отделните части заедно или по-отделно. Възможностите са безкрай. Ползвам го за варене, задушаване, печене. Супер е за всичко. В него приготвям три ястия едновременно. Да започнем с лок тигана. Ползвай го за варене, задушаване, пържене. Вътрешното покритие от квантаниум е подсилено от истински каменни частици. В комплекта Делиманов Family Duo е включен и огнеопорен капак. Освен за готвене в лока, можеш да го ползваш и самостоятелно, като тава за печене или като съд за сервиране. Този съд наистина е удивителен. С него готвенето е по-лесно. Получаваш и силиконова решетка за готвене на пара с множество приложения. Сложи я върху лока. Така приготвяш две различни ястия едновременно. Докато в лока се готви пиле с картофи, в силиконовата решетка задушаваш любимите си зеленчуци. Делиманов Family Duo е най-практичното решение с безкрайни възможности. Можеш да ползваш всички части заедно или по-отделно. С Делиманов Family Duo готвиш по най-разнообразни начини. В него вариш, задушаваш, печеш, готвиш на пара, запържваш и дори сервираш. Комплектът Family Duo е практичен и удобен. Спестява ти време, място и електроенергия. Делиманов Family Duo се измива лесно, само с течаща вода или в миялната машина. Обади се и поръчай Делиманов Family Duo още сега. Получаваш мултифункционален комплект от 3 части. Само за 119,90. Потърси го на Delimano.bg в магазини Topshop. Поръчи още сега на 02-808-4383. Delimano Family Duo е твоят кухненски комплект мечта.